Развитието на изостаналите региони е основен акцент в програмата на Нова република, стана ясно при откриването на предизборната кампания на коалицията във Враца. Стартът беше даден в етнографския комплекс, където се събраха кандидатите за народни представители от региона и симпатизанти на политическата сила. Според водачът на листата за 6-ти многомандатен избирателен район, Цецка Бачкова, на Северозапада е обърнато специално внимание. Всяка една част от програмата Северозападна България и Враца са с особен приоритет и се разглеждат съобразно спецификите на района. Кандидатът за народен представител и представляващ Нова република за област Враца Владислава Лакова беше категорична, че в листата всички кандидати са достойни да бъдат народни представители. Всеки от тях носи експертност, опит и желание да бъде полезен на хората от област Враца. Гост при откриването на кампанията на Нова република беше професор Вили Лилков, който заяви, че заедно с водачът на листата за Враца Цецка Бачкова и Светослав Малинов ще водят обща предизборна кампания в Северозапада и ще настояват за финансиране на целенасочената инвестиционна програма. Коалиция Нова република е под номер 4 в интегралната бюлетина.